Рождения ден на Евито. На тебе ти благодаря. Thank you. Happy birthday, Мара. Thank you. Тук започва нашето пътешествие. Днес сме организирали организиран круиз до архипелага Мадалена. Тръгвайки от пристанището до тази точка, ще отидем на Ла Мадалена, след което ще дойдем тук. После ще направим няколко спирки ето тук на тези черни точки и ще обиколим Мадалена и ще се върнем отново тук. Вече сме на място, откъдето ще започне нашия круиз. Рождения ден на Ивито! Was once an important military harbor. It was also a trading center, and still in our day you can note the lively atmosphere. Добре дошли на остров Мадалена, който е дал името и на архипелага Мадалена. Предстои ни разходка в градчето. Ивито е рожденичка днес. Имаме много кратка разходка и с уличките на остров Мадалена, град Мадалена. И буквално се откъснахме от другите пасажери на кручето. За да влезем в малките улички. И сме тук някъде. Нали? Да, точно където живеят хората, където крак на турист рядко стъпва. Санта Мария. До тук на остров Санта Мария е един голям пущинак. Има къщи. Екипажа на кораба каза, че тук имат къщи някои от най-богатите италианци. Тук отляво има една къща, която е зад храстите. Слязохме на остров Спарчи.
ресторант. Как се казва? La Tasca. Благодаря ти, че сме тук заедно. Yeah. Yeah. Честит рожден ден! Честит рожден ден на мен! Айде, пожелай си нещо. Айде, пожелавам си нещо. Ще броим от 1 до 21. Да. И дъхаме. Thank you.